Здравейте, приятели! Реших да се включа и да направя едно живо включване с няколко въпроса към усмихнатия просто Кирил, тъй като съм, как да кажа, провокиран от едно негово интервю вчера, в което той казва, че МВР щяло да проверява хората, които са починали с сертификати, за да установи дали са фалшиви, от което ме напуши и мене страшно много смях. Първо, много ми е интересно как ще се проверяват тези неща при положение, че МВР няма достъп до това каква е субстанцията, която е вкарана в телата на тези хора, тъй като те са в експериментална фаза до 2023 година и имат тайна за съставката на продуктите, които са вътре в тях. Тоест, те трябва да имат база данни, с която да сравняват тези неща. Значи ще се сравнява нещо, което не се знае какво е, с друго нещо, което също не се знае какво е, и ще се правят едни лабораторни експерименти. Така поне аз го разбирам, господин премиера, усмихнатия просто Кирил. Второто нещо, което също ми е страшно чудно в цялата тази ситуация, как пък те ще извлекат нещо от починалите от COVID, при положение, че не се правят аутопсии, това е забранено на починалите с COVID хора. Тоест, това ме изненадва втори път и по усмивката, с която това се съобщава, и как така ще ли да оплашат хората, които издават фалшиви сертификати. Това е поредното изказване от типа нищо правене и да кажем нещо, просто за да може да кажем нещо, както се казва. Потресен съм от тази чутовна мисъл на нашия нов премиер, защото просто тя е неизпълнима в условията, които имаме, и условията, които са дадени от производителите на тъй наречените ваксини, които са в експериментална фаза, и гоненето на хора, т.е. умрелите, как ще ги глобят ли, при положение, че са с фалшив сертификат, също не разбрах. Просто нещо, което е така да го кажем, да го стреляме в пространството, което страшно много му задачава. Другото нещо, което му задачи, е как той е изненадан от повишаване на цената на природния газ, при положение, че Булгаргаз е държавна фирма и тя е подала заявление до КЕВР за увеличаване на цената. Принципал на фирмата на Булгаргаз е държавата, сиреч усмихнатия просто Кирил, и как той е изненадан от всичко това. Значи той, след като е на власт вече почти месец, не знае какво се случва в държавата. И не знае какво се случва в предприятията. И освен да назначава и да уволнява хора, до тук аз не виждам нищо друго. Още повече не знам защо и за КЕВР се изказа по този начин, при положение, че там състава на КЕВР се определя от парламент. А той не знае в държавната фирма Булгаргаз какво се случва, или той е с неговия ресорен министр. Това също ме хвърли в един потрес и така съм наистина доста озадачен и вече тотално се съмнявам в качествата на въпросния господин, завършил Харвард. Третото нещо, което също така породи в мен едни въпроси, как така военният министър няма право на лично мнение? Връщаме ли се във времената на Бойко Борисов, в който всичко е аз, и друг няма право да изказва каквото и да било мнение? При положение, че господин Стефан Янев, според мен, по военните дела е в пъти по... как да кажа, по-осведомен и повече знаещ от господин новия премиер, който се съмнявам, че разбира от тази материя толкова, колкото господин Янев. И какво значи нямаш право на собствено мнение? Тоест, господин Янев не може да изрази мнение за това какво трябва да се случва в държавата и с военните обекти, с военната политика. Тоест, това е недопустимо. При положение, че той няма такова право, според просто Кирил, е бредно тогава да закрием това министерство и господин Кирил, или просто Кирил, той да определя тези неща. Недоумявам въобще как, дори това е и към неговите хора, които го подготвят за тези интервюта към пиарите му, защо допускат тези неща, просто излагат се пред цялата нация. Ние не очаквахме това, очаквахме нещо друго, очаквахме наистина разумен премиер, който с разумни действия да поведе държавата в правна посока. Още повече, не случайно съм седнал, виждате зад мен църква, връщам се към първия въпрос, а така поради простата причина, че към момента не знам дали починалите хора ще ги глобяват заради
зелените сертификати, ако установят разлика в сертификата ли, т.е. как е издаден и каква е течността вътре. Само въпроси, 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 на които няма отговори. Се надявам много скоро от Министерски съвет и лично усмихнатия премиер да започне да дава отговори, защото хората вече нямаме търпение. Получих и други данни за други неща, които, как да кажа, са меко казано озадачаващи, които ще се случат от тук насетне. Така че се надявам да стягат коланите в правителството, особено министър-председателя и неговите заместници, да почнат да работят наистина в името на народа, а не да се упражняват в нищоправене и даване на интервюта по телевизията, от които не става ясно какво точно ще се случва и от които лъха едно объркване и незнаене за какво са на тези позиции. А ние, будните граждани, продължаваме да следим всичко, което е в държавата, защото не загубихме 2 години, за да бутнем системата и схемата на Борисов и някой да дойде да възстановява или да се опитва с бездействие или с глупави действия да го върне отново на власт. Така че битката продължава за чиста България, а ние да очакваме отговори на тези въпроси, които зададох на усмихнатия просто Кирил. Чао от мен!